По време на бума за правене на франчайзови предавания на световно известни формати, през 2007 година музикалната ниша в България остава незапълнена и вземането на мерки е задължително. Така се появява Music Idol. Бързам да зарадвам националистите, че предаването не е взаимствано от Америка, спокойно, а и по-добре, тия американци се оливат с тия награди. Да не си мислят, че парите валят от небето. Може да си отдъхнете, предаването е взаимствано от Англия. Наградата на британското издание е договор за 1 милион паунда за издаването на дебютния албум на победителя. Българските им колеги от Music Idol обаче не им остават длъжни и им отговарят подобаващо. Наградата при нас е... договор с Virginia Records. Което е кажирачи също. Айде сега, парите не са най-важни, пък и все още е рано да говорим за награди. Дай да караме стъпка по стъпка. Да започнем с структурата на предаването. Първо са предварителните прослушвания. Те са нещо като кастинг преди кастинга. След това обаче... 150 човека отидат на втори тридневен кастинг София. Преди ден ги разделят на групи от по 10 човека, които 5 предварителните ги намаляват до 80. Втори ден ги разделят на групи от 6 човека, 3 момчета, 3 момичета, намаляват ги до 60. В третия ден тези 60 човека изпълняват своето изпълнение до останалите 40. 40 човека са разделени на 5 групи по 8, които изпълняват концерти, вече зрителите избират кой да продължи. СМС като първите двама продължават. И така се появяват 12 финалиста. Въпроси? Най-вероятно си питате откъде по дяволите се взеха последните двама. Ами след избирането на 10 човека се прави още един концерт, втори шанс, от който се избират и последните двама. Единият естествено се избира с SMS. Ще се убедите, че SMS-ите много се ценят в това предаване. А пък другия, 12-тия финалист, се избира от журито. Всеки от журито си гласува за своя фаворит, като гледат да не си повлияят на избора един на друг. И за кого си? Теодор Койчинов. И така, скъпи приятели, по този изключително лесен и опростен начин стигаме до последните 12 финалиста, които в продължение на 3 месеца изнасят концерт всяка седмица на различни теми, като евъргрийни световни хитове, поп-фолк, филмова музика, песен на член от журито и така нататък, и така нататък. Всяка седмица отпада по един и така, докато не останат двама на финал. Това е изморително дори само да го обясниш. Такт, хармония, бемоли, бленда, мленда и всякакви други музикални термини се взимат под въпрос, когато се оценява изпълнението на някой участник. Като влизате във форте и портаментото правите го постепенно. Не портмантото, портаментото говори. Кое е портаментото? Портаментото е. Това е да се гордееш и да се гордееш. Но накрая, това няма никакво значение, защото зрителя решава чрез SMS, а на него едва ли му пука за тия неща. Той просто гласува по моментната си емоция. Но да, сигурно този метод на оценяване на участници работи съвършено. Все пак вижте колко звезди излезнаха от този формат само за 3 сезона. Е, сега на екрана ще ви излезнат. Продуцентът на предаването е Слави Трифонов. Казвам го, защото е добре да отбележим успеха му. Имам предвид, обикновено предаванията, освен неговото лично шоу, траят по максимум един сезон. Тук обаче е успял да счупи проклятието и Music Idol има цели 3 сезона. Главно, защото другите два са направени от Иван и Андрей. По време на втория сезон, дългия, както обичат да го наричат повестниците, изкарва първия сезон на новия си проект Paceman. Така да е и последния. Някои неща май никога няма да се променят. Освен продуцент в първия сезон на Music Idol, Слави е и част от журито, а Иван и Андрей са водещи и на трите сезона. Първоначално, когато гледах Иван и Андрей в първия сезон на Music Idol, си мислих, че шегичките им са писани от сценаристите на Слави и затова се обнадеждих, като почнах втория сезон и разбрах, че вече Слави няма да има нищо общо, но... това е, и аз греша понякога. Ако има нещо, в което ги бива повече от остроумния им хумор, това е подканването на хора да пращат SMS-и, което вероятно е и главната цел на предаването, защото на журито вече единствената им задача е само да коментират изпълненията и да повтарят на публиката да ги подкрепи. Да, с SMS-и, разбира се. А когато отпадне някой наистина добър състезател, който си е изпълнил задачата блестящо, проблемът не е, че този начин на определяне на победител не е много ефективен. Говоря за SMS-ите. Проблемът според Иван и Андрей е, че хората са виновни, защото не са пращали достатъчно SMS-и и така са преебали съдбата на участник. Цялата вина е тяхна. Когато поемат юздите на предаването, т.е. във втори сезон, зрителите освен, че могат да гласуват през цялото време за своя фаворит, но и на два пъти им позволиха, отново с SMS-и разбира се, да върнат някои от вече изгонените участници. Най-нахалният случай за каране на хората да пращат SMS-и, според мен лично, беше случая с Иван Ангелов. За тези от вас, които не са запознати, Иван Ангел беше, може би, най-колоритният участник във втория сезон на предаването. Какво мислиш? Поне няма да ми се налага да уча текст. Секунда, какво мислиш, че Иван, че Денислав не може да изпее това парче? Денислав. Той е
има прав тон. При него няма вибрато, няма орнаментиране, абсолютно никво. Абсолютно никво. Чакай да чуем Денислав. Какво Денислав е? Той в момента не се чува какво говори просто. Съжалявам. Той, той няма вибрато. Знаеш ли какво е вибрато, Иване? Искаш ли да ти покая? Само... Искаш ли да ти покая какво е вибрато? Най-големия! Сега ще ти покая какво е. Ето какво се случи. В някакъв етап от сезона Ангелов започна да създава много проблеми. Ама наистина проблеми стана почти неконтролируем. Той дори не си е направил труд да научи малко от теста. Тая песен аз съм я измислил, казва го на визита. Млъкни, бе! Измислил си ми задника! И Иван и Андрей се видяха в немилост. За тези, които не са разбрали от вас, уважаеми зрители, просто Иван беше изгонен от хотела, в който живееше заедно с другите айдели, понеже някак си не може да се разбере с тях. Сега живее сам в друг хотел. И в един момент им дойде до гуша на Иван и Андрей и решиха да започнат антикампания срещу него. Уважаеми зрители, имаме заснет материал с родителите на Иван, които през сълзи коментират неговите проблеми в Music Idol. Само че, разбира се, няма да го видите преди да сме затворили линиите за гласуване, защото по този начин, ако го видите преди това, бихме ви повлияли. Чашата официално преля, когато в един от епизодите Иван просто не се яви. За пореден път никой не знае къде е Иван. И тогава Иван и Андрей предприеха добре познат ход, който вече не беше известен от ситуацията с найдени гроши от Big Brother 1. Пуснаха SMS-вод, с който хората да преценят дали да го изгонят или не. Ето какво разказа продуцентът Иван Христов по въпроса в подкаста на Тото. Този Иван Ангелов беше изключително талантливо момче. Просто виеш артистичен човек, който пее като звяр. Той почва да не спи, почва да ходи по купони. Да, повярва си за... Виеш един човек, който погледа му се променя за 2-3 седмици. И... Това почва да му пречи и на пеенето. Ако да. Той е крейзи, ние не сме предаване за морал. Въобще не ни интересува. Ако да. Си пее парчето велико, го да е жив и здрав. Решавате, да. В един момент обаче той почна много лошо да спъва целият процес, започна да демотивира останалите участници. А пък хората ни напипаха, че сме безсилни пред правилата на предаването, защото те като гласуват за него, ние сме чао. Да. И вече като един-двама тантливи отпаднаха на неговия фон, разбира се, ги наиграхме, като направихме един специален лайф. Точно така. И казахме, който иска да остане Иван Ангелов да гласува, а който иска да си тръгне, също да гласува. И тогава добродушният български народ с 90 на 10 го изгони. То беше дошло до тук. Да. Първо не са 90%, а 65%. И второ, няма как да бъда сигурен, защото нямам договора на Иван пред очите си. Но лично за себе си, мое мнение, съм убеден, че няма как да няма клауза в него да позволи на Иван и Андрея да го изгонят при неизпълнение на ангажимента. Разбирате ли, това е твърде аматьорско да се случи. Така че ако са искали да го изгонят, това е по-добра възможност от това. И си мисля, че така и така могат да го направят, защо да не издоят кравата един последен път и не пуснат на хората да гласуват с SMS-и, да остане или не. И трето, Иван в този подкаст казва, че те били безсилни. Какво ти да правят срещу него, той просто няма изгонване, защото хората си гласуват за него и точка по въпрос. Но изведнъж пускат извънреден вод и бам, 90 на 10%. Не ми звучи като последователно решение на публиката. Нещо ми куца тук в тази версия. След това какво ще гласуват? Ние ще го изгоним. Сега, не искам да ги обвинявам, че са ломтяли само за SMS-и, но смятам, че не можеш за всичко да пускаш хората да гласуват с SMS-и за щяло и нещяло. Имам предвид, окей, прави го, ама не им взимай пари постоянно за някакви глупави неща. Така че... Питам вас, беше ли ломтяща машина за SMS и Music Idol? Може да гласувате с бутона Super Thanks с 5 лева за за и 10 лева за не. Благодаря. Съставът му следва една и съща структура навсякъде и във всеки един музикален формат. Като цяло той е съставен от няколко вида образи. Това са легендата, Чалгария, строгият и взискателен и фънки. Да започнем с образа на Чалгария. Съответно, в първи сезон беше Глория, във втори беше Сил Дюран и в трети Мара от Фарачката. Добре да е, в първи сезон е изключение. Чалгарите са двама. Образа на легендата пък е, че в журито присъства човек, който е постигнал и допринесъл много за българската музика и е нещо като светило. По-важното е, че в журито винаги един от тях влизаше също така и в амплуато на толерантния, на добрия, който винаги гледа да даде шанс и ако малко не му достига, да му бутне едно рамо. В тази роля най-често, разбира се, влизаха чалгарките, защото те друго не можеха какво да кажат по
по изпълнението на участника. А пък се с нещо трябва да допренесат все пак. И накрая, но не на последно място, строгият и взискателен. Това е човекът, който винаги ще иска максимум от участниците. Обикновено е критичен и обран своите оценки. Винаги набляга на слабите моменти и даването на максимална оценка от негова страна става изключително рядко. В тази роля съответно в първия сезон беше Слави, а във втори и трети сезон беше Фънки. И да, роля се оказа, че доста му подхожда. Много фалшива. Паяте като уморена скумрия. Тая година няма да става. И така, човека вече 20 години се изхранва с това. И сега стигаме до най-интересната част от предаването, а именно предварителните кастинги. Третия сезон е малко по-политически насочен, да кажем възтоплянето на българо-македонските отношения, или по-точно българо-северно-македонските отношения, за да може да ме разберете, нали, ако сте родени след 2019 година, за кого говоря. Но това е само във връзка с стоплянето на отношения, не още SMS-и, нали разбирате? Та-да! Прослушване се провежда и в Скопие, където също се явиха много талантливи хора. Между другото, много умно от страна на Иван и Андрей, че са решили да поканят македонци, а не сърби, защото в противен случай можеше сърбин да победи, имайки предвид българина колко харесва сръбската музика. Та на тези прослушвания може да се яви всеки и да изпълни песента, която е решил. За да продължи напред, трябва да получи мнозинство от дата, но за да усложнят допълнително и без никакъв смисъл, те са четирима. Така че ако се стигне до равенство в гласовете, се приема мнението на последния. Ще кажа да. Моята оценка е да и бих ти дала шанс. Благодаря. Не. Я, ти каза не. Да. Аз сега да видим Слави какво ще кажеш. Защо каза не? Чакай сега да видим. Теодор Койчинов. Най-общо казано, участниците се делят на две групи. Такива, които могат да пеят. Sometimes I love you, sometimes you make me blue. И такива, които не могат да пеят. Форматът обаче е музикален и все пак трябва да се концентрираме върху талантите, нали така? Така че логично се досещате кои моменти са повече. Very sky, I know you go on. Every night in my dreams I see you, I feel you. Far across the distance and spaces between us, you have come to show. Go on, if I will. Все пак трябва да признаем, че и на журито не му е лесно. Представете си какво е всеки ден по 12 часа да висиш там. Рано или късно тия хора се сблъскват с умората. I can't get by if you were not together. Can't you see? I'm live without your love. Мисля, че е достатъчно, доста съм уморен вече. Това е качествено нова композиция. Не, сега съм снимали, просто... Е, друго е. Те просто са ти смукали сили. А някакво друго парче, освен Foreigner? По-добре ли се чувстваш като сел, не? Добре се, човече. Андро? Да? Дай един семен стол. Дай стои за всеки случай. Дава да ми помогна да видим се. Дави, Тони. Чувам таз тръба, тя за мен звучи. Не, просто много се уморих. А заедно с умората идва и глада. Сега в момента работя. Къде? В един пакетажен цех за меденки. Защо не донесе бе, човек? Нормално е. Но истината е, че не меденките, а круасаните бяха тяхната слабост. Здравейте, аз съм Трифон, правя круасани и съм участник в Music Idol. Какво беше? Сега ще ви обясня как се прави един круасан. Първо, тестото се реже. От 10 години слушам Майкъл Джаксън. Тегли се на кантар. За мен това е краля на поп-музиката, най-великият изпълнител. Минава на една машина, която се нарича ламинатор. Опа, какво става? Това е следващия. А. Добре,
Идеи да беше. Ето луната походка. Кое? Луната походка луната на Майкъл Джексон. А, на мен ми прилича на ламинираната походка. Изглежда сякаш току-що е излезнал от ламинатора. Добре, тука не знам кое ги измъчва повече. Изпълнението на Трифон или Глада. Но знам, че със сигурност него го измъчва неспособността да различи иронията. Това е много трудно да пееш и да танцуваш едновременно. Да. Скъсат ли му, убиват ми желанието. Но щом журито не ти дава сцена, няма проблем. Иван и Андрей ще го направят. Майкъл Джексона на круасаните! Но когато гладът и умората не бяха на лице, примерно в началото на деня, журито все пак тръпне в очакване на нещо иновативно. Да започвам. Да. Давай. Да, по някой път тръпнението в очакване беше по-дълго от нормалното, но когато то настъпи, тогава ги удреше с всичка сила, направо... Ами аз такова нещо съм чувал до сега, бе. Ромски рап на ромски. Да. Аз, стига, бе. И дори Данчето Христова, която е на ти с езиците, в частност с испанския... Леле, знаеш, кой ти пише на тениската? Кво? Де пута мадре. Ау. Няма лошо. Изпада в немилост, опитвайки се да разбере какво и пеят. Шуне си сопен автки, дикман андуака, маси сарман, таймерем руша, кой сън, кай сън, соски беше скоте, дикане букале, да я тъцит не чавре, ни мангавте чорав, бибокя като я чав, от джандари анди джипка беше, па от джаме дикелата магил, ман малата чувал, късема цикнол. А като говорим за иновативни авторски парчета... Дойдох от Павел Баня, за да покоря журито на Music Idol. Курорта Павел Баня, известен е навред, и картите се дават по канален ред. От шиповите зли, ломбаго и шияс, лекуваме ги днес в новия комплекс. Аз, стига бе! Трябва да отбележим, че някои хора толкова се вдъхновяват от други хора, че създават шедьоври. Тази песен е специален поздрав за всички министри, президенти и така. Заплакала е кравата на яслата на плявата. Дочули я гледачите, гледачите доячите, отвързалите кравата. И я завели в управата. Там всички заседатели, начело с председателя, попитали те кравата, не ли стига плявата, че е така посърнала, а кравата отвърнала. Вие от мен планувате петона да млекувате. Къде ви са фуражите, фуражите се лажите. Къде ви е кърмилото, цвеклото, зеленилото. Нарязала ги здравата, па си отишла кравата. И всички заседатели, начело с председателя, останали посърнали от мъдростта на кравата. Поздравите са хубаво нещо, стига да не прекаляваш с тях. А, преди да сме почнали, може ли да отправя един поздрав? Специално за господин Ангел Николов, Драго и Ваня Костадинови, за Ванко, за Доката, за Милен. Добре, с първата песен за тях да бъде, предлагам. Подготвил съм на Радош Шаркта, курве с Богом. Както виждате обаче, въпреки всичко, каквото и да ги налегне, журито постъпва съвсем отговорно, никога не се скатава от работа, нещо, което разбира се може да се каже и за участниците. Да ви изпее и другата песен, що ти бърза без тези. Бързаш ли? Защото той бърза без тези. Да, бързам, шхо на работа.
Понякога работният ден на журито е толкова кошмарен, че накрая остават със съвсем изпити сили и се стига до там, чак да не могат да се сетят коя е песента на участника, въпреки че човекът си я пее ясно и отчетливо. Как се казваше парчето? Give you like me. Как? Give you like me. Не разбирам. Безспорно най-трудната задача обаче на журито е да отхвърли някой без да му нарани чувствата. Това е деликатна работа, нали разбирате? Кой си? Иван Танев. Ванка. Ванка. Виж сега. Да. Първо ходи и свали малко килограми, моето момче. И тогава ела. Бей, може ли такова нещо? Шопара. Но спокойно, Андрей отново е там, за да оправи нещата. Дискриминирам да. Тема килограми, ако е сега. Който не е много по-лег. И то с фънки, който със сигурност е по-дебел. И участникът все пак получава правото да изпълни песента си. Не само си дебел, ти не мога да пееш, бе, мен. И в този ред на мисли, май е добре да видим какво се случи с победителите. Първият победител не бе на Цонева, която определено още като е чуеш на прослушването. Ти става ясно, че е бати таланта. Топъл дъжд, чакан дъжд, плиснал в миг и очумял. Как света изведнъж стана по-красив и бял. Защо ли ни изпяхте една поп-фолк песен? И определено трябва да е на преден план, вместо бек вокал в някакво предаване. В момента се подвизава в YouTube и прави съдържание, което предполагам прави и щастлива нея и аудиторията й. Но винаги когато я погледнем, просто няма как да не въздишаме и да си мислим как това момиче е имало потенциал за много, много повече. Победителят от втория сезон пък е Тома Здравков. Отначало изглеждаше, че ще има обещаваща кариера, защото получаваше уникална подкрепа от феновете към стремежа му да направи рока един от най-слушаните стилове в страната. Не знам къде си или ща и да стая, любовта си ти дадо, ти паси е до края. В остатна клетка няма аз да те сложа, ни да искам не мога, просто имаш ли. Искаше да води борба с чалгата и като цяло след предаването започна силно. Изкара някои, лично според мен, добри песни, но полуката както винаги е една и съща. Да победиш чалгата не че е невъзможно, но обикновено става обратното. Тя те побеждава. И стигаме до победителката от третия сезон, Магиджа Наварова, която към днешна дата се очертава да е най-успялата от тримата. От нея и доста време, но с постоянство, упоритост и явяване на още 10 пъти в такива формати, най-накрая успя и получи известна слава. Но все пак си мисля, че и тя, също както Невена, заслужаваше доста повече от това. Кой тогава излезе победителя от цялата тази работа? За мен това е Саня Армутлиева и нейната продуцентска компания Virginia Records. Защото без да прави нищо, получаваше наготово най-добрия и най-харесван талант от предаването. А пък победителя от своя страна получаваше от нея скандали и съдебни дела. Добре да е добре. Не можем да кажем, че няма изпълнител, който да не е получил добро отношение и добра възможност от Саня Армутлиева. Има такива изпълнители, аз лично се сещам за един. Алма. Четвърти сезон така и не последва. Защо? Трудно е да се каже. Но по данни определено не може да се нарече неуспешен проект. Да. Първият сезон тръгва по-слабо заради старта и на Ви Брадър, но след това успява да събере доста голям рейтинг и определено доста голяма печалба. Само от реклама са спечелили над 9 милиона лева и това без приходите от спонсори и SMS-и. Във втори сезон тази сума е дори над 12 милиона лева и това докато върви и конкурентния на Слави проект Paceman. Защо тези пари от SMS-и не се съобщават, не знам. Може би не искат хората да се ядосат колко пари получават от тях, а колко малко дават на изпълнителите. Кой знае. Каквато и да е причината за спирането на предаването, всички знаем, че това няма особено значение за Саня. Тя е като живота. Винаги намира начин. За разлика от другите музикални предавания, в които се случва така, че по-рано отпадналите участници успяват повече от победителите, то в Music Idol не успява абсолютно никой. И накрая, но не на последно място, хора, скоро почва Big Brother, там е игра на SMS-и. Моля ви, ако не искате да сте пълни идиоти, не пращайте SMS-и.